¿Y qué te esperas? Pensaba que iba a ser diferente. ¿Pero es que quieres saber? No, quédate. No, quédate. Нов прочит на познати думи. Литература от Иберийския полуостров. Софийски международен литературен фестивал. Човек с моята професия, винаги когато почне да работи на пиеса, се влюбва. Когато го прочетах, аз знаех, че това е моя автор. Когато ми предложат да направя като режисьор спектакъл, аз избирам такава пиеса, в която бих изиграл всички роли с удоволствие. И роли, които иначе не бих могъл да изиграя. И в този смисъл, когато Пловдивския театър ми предложи да направя пиеса, веднага казах Бурунданга или никоя друга. Като стигнах до Дакота, абсолютно веднага и напълно ме грабна и ми даде точно това, което без да знам съм имал нужда. Моята първа среща с Гълсаран беше неочаквана. Аз не знаех за съществуването на този автор. И тя беше с пиесата Верига от думи. И тогава ми се стори, че в тази пиеса има нещо, което отделя Гълсаран от останалите драматурзи на неговото поколение в Европа. И то е една особена способност да бъдеш съвременен. Хвърлил е мост между стария начин на писане на пиеси и това, което фактически той е открил. Нещо изключително адекватно по отношение на човека днес. Той звучи съвременно, без да изоставя класическия драматургически похват. Той не става плосък автор от това, че е съвременен, което се случва на много съвременни автори. Начинът, по който представя всеки един характер, всеки един герой, начинът, по който го развива, е по някакъв начин възможен да се идентифицира публиката. Хората, които населяват неговите пиеси, страхотно приличат на нас. Имаше няколко роли, в които така виждах себе си, виждах своето минало, детски спомени. Та, всъщност това е причината да избера Бурунданга. Те са притиснати от един забързан начин на живот, много сложен и много по-различен. Няма никаква съзърцателност нито в живота им, нито в начина, по който те мислят и действат. Те са притиснати напрекъснато от един съвременен ритъм на живот, в който душата като че ли е някъде законспирирана дълбоко, като консервирана дълбоко. Като че ли всичко те кара в света да кажа, забрави, че имаш душа. Живей по правилата, които ти предлага света. В нашата епоха ние сме принудени да се раздвояваме на свое виртуално аз, което съществува в медиите или в медията, или в социалните мрежи, или където и да е. Той е, нали, безличен в известен смисъл субект, който другите си въобразяват, който другите митологизират, който другите критикуват, обичат и така нататък, но това все пак е едно виртуално аз. Непрекъснато ни желание да живеем един живот, в който по никакъв начин не показваме кои сме. Тая разлика и тая драма на съвременния човек между неговия намислен образ, между неговата виртуално създадена идентичност за пред другите и него самия, е една от най-важните теми на Гълсаран. Личните утопии, личните пространства не са категорично защитени в съвременния свят, най-вече благодарение на дигитализацията, на политическите ситуации. Много често в този вътрешен личен свят може да върхлети изведнъж външния свят и да разруши подредбата на тази лична утопия. За мен беше ясно, че следващите поне 20 години това ще са проблемите на хората по света, свързани с новите технологии, свързани с този особен начин, по който обществото манипулира. Когато упражняваш професията си повече от 30 години, много намаляват пиесите, в които би могъл да се случи нещо по-различно, да изпиташ истинско удоволствие, да избягаш от рутината. Работите над негови пиеси като актьор и като режисьор, а аз се забавлявам невероятно. Това е един автор с изключително чувство за хумор, който гледа много практично и саркастично, според мен, на съвременното общество. Нещо, което много ми харесва. Мисля, че това е един от ключовете към неговата драматургия. Правенето негови пиеси, освен всичко останало, е и вид математика. Така заплита историите, така реди пъзелите, че всъщност ти, работейки, не се затрудняваш. Не измисляш кой знае какви сценични постановъчни ходове, а просто се опитваш да наредиш по възможно най-добрия според теб начин пъзела. Това са логически задачи, които трябва да бъдат решени. Трябва да намериш точния начин да разрешиш загадката. Предполагам много
точно разчитане на това как работят пиесите му, за да намериш ход вътре в тях и същевременно да се измъкнеш извън клишетата, които те предлагат. Те са с много изненади, с неочаквани обрати. Много бързо се установява контакт между текстовете на Галсеран и зрителите в залата. Независимо от това как точно си го поставил и какъв ключ си намерил за конкретната пиеса. Големите драматурзи общо взето добре напипват страховете на своята епоха, тъй като хората в общия случай действат поради страх. Той някакси показва този страх, улавя го и го показва. Галсеран познава и усеща някакъв пулс на публиката, универсален, навсякъде по света, не само за България, не само за Каталония или за Франция и Англия, някъде навсякъде, защото очевидно неговите пиеси имат такъв голям успех. В него се съдържа тази възможност за много голяма популярност. Това също е извънредно качество, защото възможността за много голяма популярност е особен вид талант. Това е много малко хора има такъв талант. Едновременно с това да остават много плътни интелектуалци и да бъдат обичани от страшно много хора. Той просто успява да докосне времето, в което живеем. Нов прочит на познати думи. Литература от Иберийския полуостров. Софийски международен литературен фестивал.